Здравейте! Намирам се на вилата. Цяла седмица ще бъдем в отпуска. И понеже за утре сме се разбрали в църквата, която е в селото, тя се казва Свети пророк Илия, да прочетеме нещо за Света Богородица, тъй като наближава нейния празник. И на 15, точно така, на 15 в петък ще има курбан в Параклиса, тук в селото. И аз не съм много по курбаните, до сега не съм си взимала, но все пак реших да участвам с няколкото местни, които имат желание, така и как да кажа, някакъв интерес към вярата, да участвам заедно с тях в четенето на някакви текстове от Библията или житие на Света Дева Мария. Реших да проверя какво казва Библията за нея. Аз имах някакви познания, но така не съм изследвала темата конкретно, тъй като съм повярвала в протестантска църква. Съм учила, съм била учена, че Дева Мария и с Йосиф са имали деца, след като се ражда Исус Христос, но доколкото знам, православната църква не го приема това. И се поинтересувах малко повече, тъй като утре, като четем за нея, искам да знам, да имам някакво мнение все пак. И така, какво открих? Значи, православните и католиците приемат, че Дева Мария си останала девствена, си останала девица до края на живота си. Защо? Мен ми е интересно, защо смятат така. Според тях, т.е. бащата на Исус Христос Йосиф е бил праведен човек. Библията казва за него, че той е бил праведен. И поради тази причина е спазвал всякакви закони, според еврейската религия, според Тората, всичките техни постановления. И те не могат да си представят как един праведен човек ще може да легне с жената, която е родила Божия син. Т.е. тя е твърде свята, за да може някой да я осквернява по този начин. Явно те го приемат това нещо като оскверняване, секса, макар и в брака. И казва, че Йосиф я е взел, въпреки че по този начин ще очерни себе си, понеже те ще кажат, ето, той преди да е взел за жена, все едно е бил с нея, защото хората няма да повярват или да приемат, че тя е зачената от Святия Дух. И ще кажат, не, тя е блудница, един вид. Той, взимайки я, ще злепостави себе си. Но е презрял своята, как да кажа, своето желание да бъде праведен и е взел нея, за да я спаси нея от това какво ще кажат хората. Един вид, за да я защити. Това все пак става, защото му се явява Божий ангел. Може би по-добре да прочетеме случая. Относно раждането на Исус Христос и това как Дева Мария зачева, се говори в Евангелията на Матей и в Лука. Така, нека да прочетеме тук. А рождението на Исус Христос стана така, след като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, преди да се бяха съединили, тя се оказа бременна от Святия Дух. Значи те са сгодени, но не са имали сношение, не са били интимни. А мъжът и Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да я напусне тайно. Аз сега това тук не знам как да го разбирам. Значи той не иска да я изложи и намисля да я напуска. Докато в това, което четах от православна гледна точка, той, понеже не иска да изложи нея, излага себе си, затова се съгласява да се ожени за нея, което някак си ми е противоречи и не мога съвсем да го разбера. Така както и да е, намисли да я напусне тайно. Единственото, което ми хрумва, защо той е намислил да я напусне тайно, е за да може да поеме върху себе си вината и хората си кажат, ето, той е бил с нея, въпреки нейното желание, и я напуска и по този начин признава вината си. Така
ми се връзва, защото пише, не иска да изложи. Той не е искал нея да изложи. Но когато намисли това, ето ангел от Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченатото в нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, когато ще наречеш Исус, защото той е, който ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне изреченото от Господа чрез пророка, който казва: ето девицата ще зачене и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. И така Йосиф, като стана от сън, направи както му заповяда ангелът от Господа и взе жена си. Но, забележете какво се казва тук, но не я познаваше, докато тя роди първородния си син и го нарече Исус. Сега, аз това как го разбирам? Той не я познаваше, докато тя е родила Исус, което значи, че след това той е познал. Тоест, имали са сношения, правили са секс, нали? Имали са други деца. Аз така го разбирам. Още повече това споменаване на първородния и син. Защо ще се споменава този първороден син, ако няма други синове след това? Тези неща, нали, малко са ми странни, защото съм от досегашното ми изследване и ходене с Господа съм разбрала, че няма дума в Божието Слово, която да е случайна. Това, което нас ни изглежда вметнато мимоходом или нещо, че не му е мястото тук, това абсолютно не е вярно. Всичко е точно на мястото си, е премислено. Абсолютно. Така че това не е случайно, че се казва така. Така, има един много силен довод в полза на това, че те са имали други деца, че Исус Христос е имал братя и сестри по плът. Ще ви прочета два пасажа, където се говори точно за това нещо. Един е в Матей, 13 глава, 55-56 стихове. Така, ето какво пише тук. Когато Исус е в Назарет, той бива отхвърлен от своите сънародници. Защо? Ето какво казват той. Какво казват за него? Не е ли той синът на дърводелеца? Майка му не се ли казва Мария, а братята му Яков и Йосиф, Симон и Юда? И сестрите му не са ли всички сред нас? Тогава откъде е у него всичко това? И се съблазняваха в него. Така, сега същия този стих, по същия смисъл за същото това нещо се споменава в второ Евангелие, в Марк, 6 глава. Нека да го прочетем и там. 6 глава, 3 стих. Съм си записала. Така, този не е ли дърводелецът, син на Мария и брат на Яков и Йосия, на Юда и Симон? Забележете, имената са еднакви. И сестрите му не са ли тук между нас? И те се съблазниха в него. Сега, православните, защото съм чела статия на един православен свещеник, за католиците не знам, казват, думата братя и сестри може да се използва не само за братя и сестри по първа линия, може да се използва за братовчеди и за роднини, най-вече за братовчеди. И да, съгласна съм, че думата братя е основно, може да се използва и се използва на някои места и се обозначават нали, братовчеди или братовчетки. И да кажем, това е нещо, което може би може да се обори, защото ние не знаем точно какъв е бил случая, макар че аз лично се съмнявам това да са били братовчеди и сестри. Но да кажем, би могло да се използва по този начин. Може и аз да не съм права. Наистина има резони в това нещо. На друго място, където се споменава за братята на Исус, е когато той се намира, всъщност не знам къде се намира, но така, ето Марк 3:31. Да
отидеме тук, че е най-близко. И ето дойдоха майка му и братята му и като стояха навън, изпратиха до него и го повикаха. Чакай да видя къде се намира тук. Намира се в една къща, където се събират много народ, така че те не можаха хляб да ядат. А близките му, като чуха това, отидаха за да го приберат, защото казваха, че не бил на себе си. Забележете тук сега. Те смятат, че всичко това, което говори и което прави, отива малко към лудост и отива да си го приберат, защото не бил на себе си. Сега, възможно е Мария да е взела някои племенници с нея, а не собствени братя, макар че ние нямаме, колкото имаме основания да твърдим, че тук братя може да се отнася за истински братя, толкова имаме основания да твърдим, че и за братовчеди. Т.е. нито едното не може да наделее, но според мен е малко вероятно тя да събира братовчеди, негови братовчеди, за да отидат да го извикат. Но хайде да кажем, че не мога да го обора, поне не с тези стихове. И да продължиме тук какво казаха. И ето дойдоха майка му и братята му и като стояха навън, изпратиха до него да го повикат. А около него седеше едно множество и му казаха: ето майка ти и братята ти са вън и те търсят. А той му отговори: коя е майка ми, кои са братята ми? И като изгледа седящите около него, каза: ето майка ми и братята ми, защото който върши Божията воля, той ми е брат и сестра и майка. И така, това са основно местата, където се споменава, че Исус има братя и въобще и сестри в две места от Евангелията. Интересно, че Евангелието от Йоан също говори за братята на Господа. Тук се има предвид братята му по плът. Само да видя какво съм си запаметила. Йоан 2 глава. Така, не. Извинявам се, Йоан 7 глава. 7 глава. След това Исус ходеше из Галилея. Той не искаше да ходи из Юдея, понеже юдеите искаха да го убият, а наближаваше юдейския празник Шатро разпъване. Затова неговите братя му казаха: замини от тук и иди в Юдея, така че и твоите ученици да видят делата, които вършиш. Защото никой, който сам иска да бъде известен, не върши нищо скришно. Щом вършиш тези дела, изяви себе си на света. Защото дори и братята му не вярваха в него. А Исус им каза: моето време още не е дошло. Вижте колко интересно. Те едва ли не му се подиграват и му казват: ти, щом искаш да бъдеш известен, давай замини, покажи се, изяви се, направи шоу. Нали това е целта, или? Защото казва: който върши тези неща, значи иска да бъде известен. И пак се казва: ето дори братята му не вярваха в него. Значи, ако бяха по-далечни негови роднини, дали щеше да се спомене в този контекст? Тук словото казва, че дори най-близките му не са вярвали в него. И по този повод и с тези разсъждения искам да се върнем пак на Йосиф. Значи, Йосиф не искал да осквернява жена си Мария, тъй като тя е родила неговия Господ, т.е. Йосиф. Мария е родила Господ, който е Господ и на Йосиф, нали? И един вид той как ще може да легне с жената на неговия Господ? Един вид те не го приемат за нормално и за естествено. Обаче нито Йосиф, нито Мария са знаели точно какво да вярват относно Исус. Не мислете, че те са били твърдо убедени или че са били сигурни, че това, което се е говорило за него, ще се изпълни.
Просто всички са се чудили на тези неща. Обаче те не са ги смятали, не са ги разбирали в действителност. Защото това нещо не се открива от плът. И не е лесно човек да повярва. Ако не му е било дадено, не е лесно да повярва. Ето тук в Лука 2 глава, където се говори за Симеон и Ана, които са служили в Йерусалимския храм, и когато Исус още бебе на 8 дни са го завели да бъде обрязан според еврейския закон, го посреща Симон и какво казва? Той бил много благочестив и е чакал утехата на Израил. И се казва, Святия Дух беше в него. И на него беше открито, това е 2 глава, 26 стих, на него беше открито от Святия Дух, че няма да види смърт, докато не види Господния помазаник. И по внушението на Духа той дойде в храма. А когато родителите внесоха детенцето Исус, за да направят за него по разпоредбата на закона, той го взе на ръцете си и благослови Бога. Сега отпусни владиго слугата си в мир според своята дума, защото очите ми видяха спасението. И по-натам също Ана. Имаше една пророчица Ана в 36 стих. Дъщеря на Фануил от Асировото племе. Тя беше в много напреднала възраст, като беше живяла с мъжа си 7 години след девството си и беше вдовица за цели 84 години, която не се отделяше от храма, където нощем и денем служеше на Бога в пост и молитва. И тя, като се приближи в същия час, благодареше на Бога и говореше за него на всички, които очакваха освобождението на Йерусалим. И като свършиха всичко, което беше според Господния закон, върнаха се в Галилея, в града си Назарет. Момент само, някъде пишеше тук. Пишеше, че те са се чудили за всичко, което се казва за него. А баща му и майка му в 33 стих, това е било между Симеон и Ана. Аз прескочих малко, за да не ви бавя. След като Симеон изрича всички тези думи, пише в 33 стих, а баща му и майка му се чудеха на това, което се говореше за него. И аз не мисля, че Йосиф, колкото и праведен да е бил, е взел такова решение и казал, този мой син по плът, той даже не мой син по плът, този син на Мария, всъщност това е моя Господ, и аз не мога от нея да имам деца, аз не мога да имам като жена, защото ще я оскверня. Не ми се струва това нещо, че така се е случило, ама не знам, не мога да го докажа. Нека всеки сам от вас да си реши какво да вярва. В крайна сметка, дори да не са имали повече деца, окей, не е проблема в това дали Исус има истински брати и сестри по плът или не. Въпросът е коя е истината. Имам и един друг аргумент в полза на това, че той имал брати и сестри. Значи, Исус идва на земята в плът като човек. Идеята е той да вкуси от нашите изкушения, да види какво е да си човек, да живее в семейство, да живее сред хора, да бъде обикновен човек, просто като всички нас. Кое е по-естествено? Да имаш ти в семейството си братя и сестри, защото едно е да си само дете и да нямаш общуване с брат и сестра. Това е липса на връзка, която няма как да се замени изцяло с братовчет или приятел. Значи би могло с братовчет, ако живееш заедно с него, наистина, от деца живееш заедно с него, тогава да, знаеш какво е. Или братовчетът ти да е осиновен или да живее в твоето семейство. Но ако не, ти реално няма как да знаеш какво е да имаш взаимоотношения с братя и сестри, ако нямаш такива. И смятам, че Исус наистина е трябвало да мине в живота си през различни
човешки взаимоотношения, различни връзки, различни изкушения, различни чувства, емоции, ако щете, за да знае какво ни е, през какво минаваме, с какво се борим. Така че аз смятам, че той би бил ощетен, ако е само дете. Честно казано, не ми се струва логично. Още повече, както изтъкнах, на 2 места дори се казва, че Мария роди първородния си син. Ако ти имаш само един син, той ти е единствен. Няма как да кажеш първороден. Да, той е първороден, защото всеки единствен син или дъщеря са първородни, но обикновено не се споменава. Както, нали, знаете този виц, нали, майката казва на дъщеря си: скъпа, ти си ми любимата дъщеря. И тя й отговаря: ами, аз съм единствената ти, как така любимата? Нищо, въпреки това ти си ми любимата. По същия начин и тук. Някак си ще ми е странно да се споменава първороден, ако след това няма и други деца. Още повече в самата Библия ние не виждаме това поклонение на Дева Мария, което се оказва в православната и в католическата църква. Просто няма данни за това. Дори на много места в Кана Галилейска, когато свършва виното на сватбата и майка му Мария му казва на Исус: свърши виното, един вид с намек, направи нещо, нали ти можеш много неща, нали си велик. И той казва: жено, какво имам общо с тебе? Времето ми не е дошло. Значи, представете си, той да каже на майка си какво общо. Чакайте да го прочетем, да видим как точно го казва, за да не си измислям. В Йоан 2 глава. И когато се свърши виното, майката на Исус му каза: нямат вино. А Исус й отговори: какво имаш ти с мене, жено? Часът ми още не е дошъл. Също така, когато тя с братята му отива да го приберат, да си го приберат, защото, нали, нещо е извън себе си, той какво казва? Кои са братята ми, коя е майка ми? Нали? Всеки, който върши Божието Слово, той е моя майка и мой брат и сестра. Така че има много разминаване в това, което Библията ни учи и това, което в последствие е наслоено в културата, в обществото, в църквите. И аз лично не смятам, че човек трябва да добавя или да отнема от Словото, защото има много сериозно предупреждение за това. Но това е тема на друго видео. Чао за сега!